Градът работи тази нощ за мен. Гледай, с теб да не се засечем. Градът работи тази нощ за мен. И коя съм аз да му откажа? Знам на ко съм си да откачиш. Кефа няма да ми развалиш. Сменям всички настройки в мен. Ставам лигла от този момент. Айде чао и не ме търси до утре. Ще се върна когато тогава. Твоите думи от мен да ги чуеш. Гадно ли ти става? Айде чао и